Главният прокурор и министр на правосъдието в щатите Бил Бар заяви, че президента Доналд Тръмп е уволнил Джефри Берман, прокурор за Южния окръг на Нью Йорк, Манхатън. Тъй като сте декларирали, че нямате намерение да подадете оставка, аз помолих президента да ви отстрани от днес и той го направи, написа Бар в писмо до Берман. По силата на закона заместник прокурорът на Съединените щати Одри Штраус ще замести Берман. Предвиждам, че тя ще изпълнява това си качество, докато не се намери постоянен наследник до пълва той. Бернам, който е виден федерален прокурор в Съединените Американски щати, ръководеше разследвания срещу сътрудници на Доналд Тръмп. Той потвърди, че ще напусне поста си. Главният прокурор и министр на правосъдието в щатите Бил Бар от седмици се опитват да овладее една от най-влиятелните прокуратури в Съединените Американски щати, тази в Манхатън. Той постигна целта си да отстрани Берман, който водеше разследвания срещу бивши сътрудници на президента Тръмп.